Добър ден, уважаеми гости! Радвам се, че присъствате на нашата изложба, наречена "Изкуство от отпадъци". Тя е свързана с проекта повишаване осведомеността на управлението на ресурси, рециклирането на отпадъци в кръговата икономика. Казвам се Радосвета Рачева и съм учител по български език и литература в професионална гимназия по облекло и хранене град Шумен. Това са моите ученици от 12 Б клас, които ми помагат и участват в проекта, както и Илана, която е от 9 А клас. Започвам с една българска поговорка. Отпадъкът за някой е съкровище за друг. Или както ние пък казваме в нашата гимназия, ние не работим с отпадък, а работим с ресурса. Дали ще наречем съответния продукт ресурс или съкровище, това няма никакво значение. Въпросът е как ще го използваме. Когато започвахме да работим заедно с моите ученици по този проект, в началото ние също се суетяхме, изпитвахме може би затруднение с кои продукти да работим, на кои продукти да дадем нов облик, нов живот и как да им дадем възможност да бъдат употребявани и 2 пъти, и 3 пъти, че още и повече. И решихме заедно да започнем с най-елементарното. Да спасим пластмасови шишета. Всички от нас, знаете, всекидневно си купуваме дали от вода, дали безалкохолно пластмасовото шише. Наша беше идеята да дадем живот на тези шишета, като ги преобразим в някакви малки симпатични саксийки. Какво се случи? Всеки от нас, каквото има вкъщи като подръчен материал, каквото имахме дори в училище, и започнахме в нашата, така да се каже, ученическа работилничка да преобразуваме тези малки шишети. Сами виждате, че сме направили тапицерия или декорация от пластмасови капачки. Да, оказаха се малко немирни самите капачки, не винаги стоят от първия път залепени, но в един момент, когато ги залепим и е готова саксийката, наистина някакси тези капачки оживяват. Повярвайте ми, до този момент нито аз, нито моята ученичка, когато ги изготвяхме, бяхме си така ни е минало през ум, че може едни капачки да бъдат наистина декорация за една саксия. Другото, което сме си донесли. Копчета. Всички имаме вкъщи винаги по някое друго копченце или някоя друга шепа копчета, които ние просто вече не използваме. Останалите сме си ги зашили някъде и другите просто сме ги сложили някъде там в чекмеджето. Ето малките копченца, които да оформят декорацията на съответната саксия. Тази саксия, сами виждате, че е направена с няколко вида дантели. Да, няколко вида са, защото доколкото сме разполагали с дантелка бял цвят, някакво количество от другата дантелка и така, т.е. ние сме използвали всеки един ресурс. Някаква прежда, която имаме. Или както казват моите ученички, там баба има някаква прежда, нали ще ви я донесем, госпожа? Да, баба има някаква дигната прежда и ние от тази прежда направихме, доколкото можем, декорация на съответните саксии. Ето тук, сината саксия, примерно. Малко мидички, които сме си донесли от морето, но сме ги вече оставили там настрани, не ни харесват. Някакъв тип, как да кажа, хартия, която сме, така имаме си от някъде. Тези саксии са след това декориране, нали, виждате с истински цветя, там, не знам доколко така се вижда, са едни други вазички, по същия начин направени. С малко копчета, с малко хартия, дантела или някакво конче, което просто не остане. Самите цветя, които са в вазите, са направени от салфетки. Салфетки, които ние иначе, като откъсваме една част от салфетката или използваме една част от салфетката, какво правим, ученици? Много често ние просто смачкваме цялата салфетка и не мислим как да я използваме втори път. Оказа се, че с една къдрева ножица и малко повече фантазия, ето могат да бъдат съставени тези цветя. До тук за вазите и за саксиите. На вашето внимание, че ние сме изготвили с учениците и така наречените наши картички, но за тях ще ви кажат малко повече информация моите ученички. Може оттам. Здравейте, скъпи гости! Както вече казваме, в нашето училище имаме не отпадък, а ресурс. Тази галерия от разнообразни момичета сме изготвили от: за ръце сме използвали пластмасови капачки,
За тяло шишове или клечки, тапицирани с различни материали, като например хартия, дантела. За коса сме използвали подаръчна хартия и куклите са завършени. От други подръчни ресурси сме изготвили и тия картички. Оказва се приятно занимание да се изготвят различни пейзажи с помощта на морски митички и как самите те се преобразуват в дървена листа или в нещо друго. Наистина се оказва занимание и превъзпитателен характер, както за нас възрастните, така и за тях. Самите деца ми носиха някакви капачки или мидички, които казват, госпожо, нека да сега да ги преобразуваме. И ето сами виждате как капачките в един момент изглеждат като цветя. По-нататък другата картичка, да речем, където самата клечка е така облицована с зелена прежда, с зелен цвят и капачките наредени да символизират отново цветя. Да, мидичките, отцветени, просто с лак, са преобразувани в листа на дърво. Имаме морски пейзажи, имаме там трите момиченца, също телцата им съставени от мидички. До тук не свърши нашата работилница. В един момент, когато се поизморихме вече да работим с мидите или с капачките, с клечките или капачките там, които направихме лечицата на момиченцата, всъщност искам да кажа за тези момиченца, че сме използвали не само всякакъв вид хартия или някаква тантела, само искам да отбележа, издавам се тайната, че това облекло всъщност отдолу са чашки от кафе. Просто срязани по някакъв начин. Оттам нататък ние решихме да използваме друг ресурс. Решихме да заложим на копчетата. Всеки от нас носеше копчета, доколкото има вкъщи излишни. Копчетата оживяха в листа на дърво, в тревичка. Други копчета решихме да оживеят в хубави рокли. Надявам се, че и на вас ви харесват. Менниста. Освен това, донесохме и нещо друго. Донесохме малките зранца боб, малките зранца леща, които просто са ни оставили така там в пакета. И от тях направихме съответно кошничката или дървото. Надолу, където се виждат последния ред картички, това са едни декорации, които са направени, да речем, с съвсем така останала ни хартия от някакъв букет, останала ни хартия от някой подарък. Последната червена ваза, която е направена, е по същия начин. Самата червена облицовка е от букет, който на мен учениците са ми подарили, в един момент цветята са огаднали и самата хартия е останала. Малко тантелка, две червени копчета за усмивка и вазата е готова. Сега искам да кажа нещо. Може би не всеки от нас има, така да се каже, времето, идеята или заниманието, всеки един продукт или всеки един ресурс да го преобразява по този начин и да му втъква живот точно по този начин. Оля ви, аз така, един призив към вас. Ако нямате понякога времето наистина или заниманието да преобразите продукта по този начин, направете най-елементарно. Просто изхвърлете нужният отпадък в съответния контейнер. Направете така, че да помогнете на вашата природа. На вашата, на нашата, защото всички сме част от природа. Но всички и по някакъв начин всекидневно я замърсяваме. И най-малкото, което е, просто изхвърлете нужният отпадък в съответния контейнер. Ако не сте осведомени, ето сега вашите съученички ще ви изчитат малко повече информация за това къде и как да изхвърляте вашите отпадъци. Заповядай, Елай. Изхвърли предоставен съд само хартиени и картонени отпадъци, като, например, съдовете за разделно събиране на хартия не се допуска изхвърлянето на битови отпадъци, например, салфетки, санитарни материали, огарки. Силни, замърсени или омаслени хартиени и картонени отпадъци, например, мазна кутия от пица. Хартии с нанесени специални покрития, например метални и пластмасови фолия. Всякакви други отпадъци, които не са хартиени. Кутиите и кашоните трябва да са предварително стънати. Избягва изхвърлянето в съдове за разделно събиране на големи опаковки от
велпапер и картон. Изхвърли предоставеният съд само пластмасовите отпадъци от опаковки, като например пластмасови бутилки от вода, безалкохолно олио или бира, кофички от кисело мляко и пластмасови бутилки от прясно мляко, туби и шишета от козметика и санитарни продукти, пластмасови чаши и тарелки, почистени от остатъците от храна, палети и каси, метални кенчета от напитки от почистени консервени кутии, капачки от буркани и бутилки, нейлонови турбички, стрич фолио и опаковъчно фолио. Съдовете за разделно събиране на пластмасите не изхвърляйте. Блистери от лекарства, туби от масла и други вредни вещества, домакински електроуреди, авточасти и други. Отпадъци, които не са пластмасови. Изхвърля предоставения съд само стъклени отпадъци от опаковки. Бутилки от всякакъв вид цвят, стъклени бурканчета и шишета от козметична продукция, бутилки от всякакви храни. В съдовете за разделно събиране на стъкло не изхвърляй счупени чаши и чинии, порцеланови изделия от огнеупорно стъкло, кружки, лампи, стъкло от прозорци и огледала. Благодаря. Уважаеми гости, не знам колко добре се вижда, но ето тук на това табло, може би за тези, които сте по-назад, ще трябва да обясня, са различни пейзажи, снимки от различни места, където най-вече какво виждаме? Градинка, поляна, зелена и какво? Едни отпадъци. Да, отпадък от, примерно, това шишенце от айран, някакво друго шишенце от безалкохолно, кутия от цигари, ето кенче от бира, пластмасова бутилка от вода, някакви други тук парцалки, примерно, кутия от цигари, ето тук дори цяла разпиляна турбичка, чашки от кафе. За жалост, това е действителността, с която се сблъскваме всекидневно. Погледнете хубаво тези снимки. Погледнете върху целия зелен фон или върху този иначе хубав пейзаж, защо трябва да бъде умърсен с тези продукти. Не е ли по-добре всичките тези продукти да бъдат преработени или преобразувани и да им се даде един нов живот в ето по този начин. Съгласете се с мен, че така не изглеждат добре, но по този начин преобразени, даден им живот, за да се използват и втори, и трети път, те тогава придобиват и едно друго лице. Тогава не замърсяваме и нашата природа. Да, много е лесно всеки да мине, да се остави по този начин отпадъка, да се остави просто там чашката, турбичката, кърпичката или каквото и да е. И без да се замисли какво причинява на природата и колко време е нужно на съответния продукт, за да се разгради. Единственото, което можем да направим най-малко, аз и преди това го казах, е, ако нямаме време да преобразуваме по този начин продуктите, ето ги съответните контейнери, където трябва ние да ги свалим. Искам да споделя една лична, така да се каже, случка, на която всъщност аз бях неволен свидетел и ми се случи някъде около месец и половина-два. Съвсем случайно разказвам ви от първо лице. Виждам една майка, която върви с детенцето, може би нейното беше около 3 годишно. Детето плаче, защото майката, вижда се, нали, в ръцете си носи играчка, която току-що се закупили от магазин. Играчката обаче все още е опакована, не е дадена на детето и детето, нали, плаче, докато естествено получи играчката. В един момент, може би на тази майка вече дотегна детето да плаче. Знаете ли какво направи тази майка? Както беше в малка кутийка играчката, тя просто разкъса на две тази кутия, хвърли на иначе чистия, все пак беше наистина чист тротуара, хвърли тази разкъсана кутия, даде си играчката на детето, детето спря да плаче и си продължи. Това ме възмути. И аз имах благоразумието или не благоразумието, вие ще кажете, да я спре и да й направя забележка. Наистина щяхме да стигнем до сериозен скандал. Напротив, майката остана обидена, защо, коя съм аз да й правя забележка, как се изхвърля отпадъка, т.е. нали, кутията, защо още я занимавам и нали, защо и се намесвам. Искам да ви кажа, че майката не се върна. Майката не се върна назад, за да си вземе, примерно,
хартийките, картончето разкъсаното и да отиде до най-близкия контейнер, за да го хвърли. Какво друго ми направи впечатление? Че тя по този начин дава така възпитанието на своето малко 3-годишно дете. Всички знаем, че децата са тези, които опират това, което виждат първо вкъщи. Това, което виждат първо, нали, от най-близките си. И аз за себе си казах, за жалост, че това малко 3-годишно детенце, което вижда как майка му изхвърля кутията на тротуара, като подрасне още, какво ще направи? Ще си купи една вафличка, ще си изяде вафличката и опаковката от вафличка ще я хвърли в двора на училището. Ще си купи някоя безалкохолна в пластмасова бутилчица, бутилчицата ще я хвърли пред входа, в който живее. Ще си купи чипс, ще си изяде чипса, децата обичат чипс, и ще хвърли опаковката там на тротуара, както направи неговата майка. Какво трябваше да направи обаче неговата майка? Неговата майка трябваше да разкъса кутията, да хване това 3-годишно детенце за ръчичка и да му каже: айде, маме, сега да отидем до съответния контейнер и заедно с теб да хвърлим нужната там хартийка или картонче или каквото. Ако е малко по-креативна тази майка, може да направи и друго. Ами няма да изхвърлят кутийката от играта. Ще я приберат вкъщи и ще направят не само възпитателния процес, а ще направят игра, докато се възпитават. Да декорират тази кутия. Дали с някакви хартийки като нас, дали с копчета, капачки, дантели, каквото имат, нали, като ресурс. По този начин, отново казвам, детето ще бъде, така да се каже, възпитавано в това какво да прави с отпадъка и как да използва ресурса, но същевременно ще има още една игра, която играе, нали, освен онази, закупена от магазина. Затова споделям с вас тази история. Наистина станах неволен свидетел, но това сигурно не е единичен случай. А това, което виждаме всекидневно, ето това са разни полянки, градинки, тротуари, околпейки, всякакъв вид отпадък. Може би е редно вече наистина да се превъзпитаме и да започнем този отпадък да го преобразуваме и да му даваме втори или трети живот. Дали по този начин, или най-малкото е, когато сме ги изхвърлили в нужните контейнери. Но това е въпрос вече и на възпитание, и на осмислене, а не като онази майка, нали, която просто изхвърли кутията и си продължи съвсем свободно със своето дете. Тъй като малко или много вече минаваме към финал, искам нашите ученички да ви кажат нещо, като едни заветни думички. Заповядайте. Радваме се, че имаме шанса да насърчим културата и познанията на кръговата икономика в ефективното управление на отпадъка като ресурс. Новият вид на отпадъчните материали е резултат на единство, на въображението и на креативността на нас децата и на вас възрастните. Важно е да знаем, че опазването на околната среда е мисия, а рециклирането на отпадъците е нашето бъдеще в сферата на кръговата икономика. Така, сега, ние имаме едно малко предизвикателство към вас и по-скоро едно по-голямо предизвикателство към нас. Разбира се, вие като наши гости няма как съвсем да ви бъдете почерпени. Сега, ние сме ви приготвили по една малка почерпка, т.е. по една малка бомбонка да си подсладите сутринта. И какво не е нашето условие? Много ви молим, когато изядете вашата бомбонка, не изхвърляйте съответната опаковка. Действието изхвърляне е забранено при нас, думичката изхвърляне е забранена при нас. Какво ще направим? В едно пликче, ученичката Елай ще мине и всеки един от вас ще си сложи хартийката от бомбонка в това пликче. След като Елай събере всички ваши хартийки, ние, заедно с момичетата, ще имаме задачата и следващото предизвикателство по какъв начин да рециклираме тези хартийки, по какъв начин да ги използваме втори път, трети път, как да им дадем един нов живот. Така че, първо условието към вас е всички да си изядете бомбонките и всички да си дадете хартийките на Елай, а докато, може би, Йоанна, ще вземеш ли подносчето? Надявам се да стигнат бомбоните. Ще дам думата на госпожа Виолета Папазова да каже няколко думи за
читалище Боян Пенев, в което се намираме и за което не съм много благодаря за домакинството. Аз за читалището няма да говоря, но ви приветствам с добре дошли в нашето читалище. Може би някои от вас за първи път идват тук. Радвам се, че избрахте именно нашето читалище, за да представите работата си по този проект. Това, което днес представихте, на мен никак не ми е чуждо, защото в читалището сме правили подобни неща и бих се радвала, ако можем и в бъдеще заедно да се сътрудничим. Даже идеята за новогодишна работа, по-точно да направим някакви картички отново от ресурси. Да, от ресурси. Мисля, че може да бъде осъществена. Аз също имам идеи и надявам се, че ще бъда в помощ, за да се случи това. Искам да ви поканя следващия четвъртък на един концерт, който правим по повод 100 годишнината на квартал Тракия. Предполагам, че и това не знаете, че квартал е създаден преди 100 години от тракийски бежанци, затова се нарича и квартал Тракия. Но който се интересува от историята на квартала, може да потърсите ги в библиотеката. Следващия четвъртък, на 6 октомври от 17:30 часа, ще бъде монтирана открита сцена до магазин Булмак. Заповядайте да се насладите на концерта, който подготвяме. Със сигурност ще дойде. Да. И ние ви благодарим. Преди да приключим окончателно, пазете си опаковките, след това ще ги дадете на Еляй, за да вдъхнем нов живот. Няколко думи на господин Василин Тодоров, ако нещо иска да каже от нашата изява. Първо да кажа на господин Папазов, че не е правилно. Читалището има 100 години история и вече 20 квартала. Добре, читалището е по-късно време, но вече 20 години работим съвместно. Някой път повече успех, някой път с по-малко успех. Ще дойдем сигурно и на двама среща и аз се съветвам. Както и в минали години сме го правили. Аз също знам историята на квартала, защото съм израснал тук, на улица Дедия Гач. Дедия Гач е град, който днес се нарича Александрополис. Той в момента се намира в Гърция, но пък повечето от бегалците са от Одринска Тракия. Аз живеех в блок и на етажа срещу мен живееха баба Стойка и баба Христо, които са били малки деца, когато през 20-21 година идват тук. Това е било поляна ученици с, как да го кажа, ниви. Те пристигат тук с всичко, с каруците, с коните. Много интересна история. Аз съм учител по история, сега няма да ви занимавам, но ако влезете, да, включително нашето училище има водеща роля в тази история. Трябва да дойдете с мен, за да ви покажа къде са землянките от турските укрепления, където аз заварих все още да стоят подземни складове за снаряди, в които старите тракийци се държаха овцете. Първоначално са живели там, хората бягат голи, боси, гладни, живели с землянки. Аз много добре знам. Там, където стоят в момента блока пред нас, пред училището, също е имало землянки. И сега, когато го копаха, веднага се открил. Археологическа гледна точка не беше интересно, но пък се видяха къде бяха двете землянки. Те първата година, те пристигат през 1921 година тук на тази поляна, източно от град Шумен. И първата година наистина живеят в землянки, тъй като Шуменската управа отказва първоначално да им даде убежище. Те са доста упорити и остават тук на поляната, изкарват много тежко зимата в тези землянки, заедно с животните си. И така. Първият кмет след 1990, това е най-новата ни история, господин Христов, който живееше също на улица Дедия Гач, на Лозенград, на двете кръстовища там, също ми е разказвал за, макар че той не е бил жив свидетел на историята.
Изобщо нашия град има доста принос от тези тракийски бежанци. Така че ние сме съпричастни към тази история. Говоря в възпитателния план. Но ние тук сме за друго. Благодаря ви за това, че бяхте изключително внимателни, ангажирани, съсредоточени и наистина се надявам поучителното слово, което е двете сестри, да ви е ангажирало вниманието и вие да сте усетили част от възпитателния ефект на това да си пазим природата около нас. Благодаря ви също така, че миналата седмица участвахте в гигиенизирането на Горна гимназията, когато беше деня за почистване и в цялата страна, и в нашия град, и участвахте активно. Днес не знам защо не казаха за това мероприятие. Аз като видях тия снимки се ужасих да не би да са от нашия двор. Слава Богу. Така че аз участвах в почистването, нямахме толкова много боклуци, но може би с нападалите ябълки събрахме частина чувала, даже тук виждам ученици, които участват в такива мероприятия. Имаме и други мероприятия да разкажем на нашите гости и вие участвате в тях. Сега разговаряхме с тях, вероятно ще ни дадат съвет как да изградим оранжерията, за която мечтая, за да можете в кухните да ползвате пилки, които ще бъдат от вас посадени, от вас огледани. Това също е част от кръгова икономика, да го кажем. Вие виждате, че приготвяме контейнери, в които изхвърляме обелките от кухнята. Отдолу ще извадим земя след една година, в тази земя ще посадиме и пак ще имаме преработка и обратно връщане. И всъщност това е кръговият цикъл. Тази култура, която сега се запознавате, тя ще ви остане за цял живот. Няма да казвам, че и вие понякога хвърляте, но пък съм виждал ученици, които правят по 50 метра, за да отидат на корчето, което е до ъгъла на физкултурния салон, за да пуснат хартиената опаковка. Но също така виждаме ученици, които всеки ден цигари, минават с колата. Въпрос на отношение, въпрос на лична култура, според мен. Не съм сложил като директор, ще кажете, но директор няма контейнери пред училището. Аз отговарям само за района на гимназията и навън нямам право да слагам контейнери. Но гимназията има. Днеска видяха, че не отворихме контейнерите, но те са пълни вътре. Само този за стъкла не е пълен, защото те ползват пластмасови опаковки. В тази връзка смея да се похваля пред вас, не съм го демонстрирал, но ние сме единственото училище, което имаме безкрайни апарати за вода и нашите ученици ги ползват. Апаратите са и за топла, и за студена вода, това са филтър машини. Тоест не са отгоре с бутилки, рециклираме водата, защото тя в Шумен не е особено добра, в смисъл, че я филтрираме, ние рециклираме. И децата могат, включително и кафе, съм виждал да си правят супички, чаши, пълнят си бутилките с вода, така ли? Да. Това също е елемент от култура за опазване на околната среда, така считам аз. Въпреки че струва доста в сметката на училището, но пък едно, че е по-добре за вас и две, ако обръщате внимание, вече нямаме бутилки по двора на училището. Всеки си взема бутилката, пълни си и си тръгват вкъщи дори. Децата, особено, които са на общежитие. Аз мисля, че в плана на чистотата на училището забелязвате последните 2 години, че нещата са по-добри. Една част е и приноса на този проект. Още ви благодаря за това, че участвахте днес в събитието. Благодаря на любезните домакини. Струва ми се, че имате повече стаж от мен в читалището. Да. Майчините. Аз съм от 19 години директор. Между другото, не само това с читалището, ние с други читалища се сътрудничим в друг план, вече в плана на фолклора и така нататък. Благодаря ви. И ще си сътрудничим за напред. Аз искам да кажа като последни думи. Запомнете, че най-малките копчета, най-малките капачки, най-малките остатъци хартия или дантела могат да преобразуват всеки предмет. Ученици, как ще използвате съответния ресурс, зависи само и единствено от вас. Всичко е във вашите ръце. Пазете природата и използвайте, още веднъж казвам, всеки един ресурс. Благодаря ви за вниманието и дано да сме били полезни и интересни. И може вече да мине и да Преди да сте ми слабно обещали, че няма повече да ходя на строежа, пък аз не била да ям бомбони.
Ударявам на него. И сега ще ти упаковката ще му различи. Той каза, че ще слуша. Osem se mi zdá bát klip. Надявам се да ви Време и трябва да се